Здравейте! Днешната ни тема е за привличането на млади аудитории или така наречената кампания Киноенергия на Киноарена. Киноарена България стартира кампанията Киноенергия с цел да привлече по-млада аудитория и да увеличи посещаемостта в часовете след работно време. Въпреки началните амбиции, кампанията се оказва неуспешна поради някои стратегически и технически грешки. На първо място това е липсата на изследване на целевата група. Главната грешка на кампанията е липсата на детайлно изследване на предпочитанията и интересите на младата аудитория. Без ясно разбиране на техните предпочитания по отношение на филмите, развлеченията и комуникационните канали, съобщенията не са насочени правилно. Неясно са определени предпочитанията. Кампанията не е провела достатъчно детайлно проучване за предпочитанията към филмите. Не са анализирани жанровете, актьорите, дори времето за гледане. Това е довело до неадекватно насочени съобщения, пропускане на ключови елементи, които биха привлекли вниманието на младите зрители. Липсва и разбиране за интересите в развлекателния сектор. Критичната грешка включва липсата на разбиране за широките интереси на младата аудитория извън киното. Ако предпочитанията за развлечения, културни опити или модните тенденции не са анализирани, кампанията няма да може да създаде съобщения, които биха водили директно към тях. Игнорират се предпочитанията в комуникационните канали. Кампанията не разглежда предпочитанията на младата аудитория относно комуникацията. Без ясно разбиране къде и как потребителите получават информацията си, съобщенията не са разпространени по подходящ начин. Ако младите хора предпочитат социалните мрежи, в частност Instagram, кампанията трябва да бъде по-активна в този канал. Фейсбук страницата на Киноарена за сметка на това е изключително добре развита, с малко над 130 000 последователи, но не е с голяма активност, което комуникационната връзка се прекъсва и статиите биват игнорирани от потребителите. Заради слабата си стратегия на ангажирано социалните мрежи, Киноарена показва, че игнорира предпочитанията на тяхната аудитория. Кампаниите в социалните мрежи не са били използвани като достатъчно интерактивни и емоционални елементи. Липсата на диалог и ангажираност с потребителите може да бъде свързана с ниската ефективност в онлайн пространството. Отсъства персонализация на съобщението. Поради липсата на детайлен анализ, съобщенията са общи и неперсонализирани. Младите хора търсят индивидуален подход и впечатление, което липсва в рамките на тази кампания. Проблемът с персонализирането на съобщенията го имат във всяка една кампания. Неудачен е фокусът на рекламните материали. Те са фокусирани върху технически аспекти на киното, като забравят да акцентират върху емоционалната връзка и удовлетворението, които младите хора търсят във възприятието на киноживота. Липсва структура в съобщенията. Рекламните материали не представят техническите аспекти по начин, който би въздействал емоционално. Липсата на ефективна структура затруднява усвояването на информацията от страна на аудиторията. Има недостиг на истории и наратив. Вместо да създаде привлекателни истории или наратив, който може да се асоциира с младата аудитория, защото историите са силно средство за създаване на емоционална връзка и съобщения, Киноарена не правят емпирично проучване, за да въздействат на публиката. Пропускат се ценностите и удовлетвореността на аудиторията. Сфокусирането върху техническите аспекти е пропуснато представянето на ценностите, които младите хора извличат от киноживота. Без акцент върху тези важни измерения, кампанията губи възможността да се свърже с аудиторията на по-лично ниво. Като цяло, липсата на емоционален фокус и акцент върху техническите аспекти в съобщенията представлява сериозна неуспешност в комуникационната стратегия на Киноарена България. За успешна комуникационна кампания от съществено значение да се съчетаят техническите характеристики с емоционалните истории, които да ангажират и вълнуват целевата аудитория. Взети заедно, тези фактори са допринесли за липсата на неуспешно взаимодействие с младата аудитория или са оформили неуспеха на комуникационната кампания на Киноенергия. Кои са проблемите с интеграцията на дигиталните медии? Кампанията неуспешно интегрира дигиталните медии.
Страницата на Кино Арена в социалните мрежи е недостатъчно активна и не предоставя достатъчно интерактивно съдържание, което би ангажирало младата аудитория. Липсата на креативност в онлайн присъствието допринася за ниска ефективност на кампанията. Неефективната страница в социалните мрежи не успява да поддържа активна и ангажираща страница. Липсват редовни публикации, обновления и взаимодействия с следващите, което е сериозно ограничение за привличането на внимание. Неадекватно е използването на онлайн присъствието. Ако Кино Арена притежаваш официален уебсайт, този фактор също би могъл да бъде от значение. Липсата на добре разработен и функционален уебсайт, както и добра връзка с социалните мрежи с оферта и информация, се отразява лошо на възприятието на кинокомплекса. Недостатъчно интерактивното съдържание, липсва креативност в онлайн продуктите, липсва оптимизация за мобилни устройства и е неуспешно използването на трендове и хаштагове. Всичко това, липсата на активност, интерактивно съдържание и креативност онлайн, представлява критична слабост в комуникационната стратегия на кампанията. За успешно взаимодействие с младата аудитория от съществено значение развитието на силно и активно интересно онлайн присъствие. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстев аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!